Днес разкриваме шокиращата истина за месото в супермаркетите в България. Точно сега, на рафтовете в местния Kaufland, Carrefour, Lidl, Била, T-Market или Фантастико има продукти, които носят имена на фиктивни ферми върху опаковката, идилични изображения на български селски пейзажи, лога с трактори, знамето на България или дори лика на традиционен български овчар скалпак. В реалността, автентичен производител от района на Родопите откри с изумление, че голяма верига магазини практически е копирала концепцията му и символичното му име, за да продава под собствена марка пилета от батерийно отглеждане, индустриално преработени, които никога през живота си не са виждали зелена трева и нямат никаква връзка с традиционното селско стопанство. В същото време, на същите рафтове, намираме бургери от говеждо или кайма за кюфтета и кебабчета, които съдържат по-малко от 30% същинско месо, а това е само върхът на айсберга. Днес ще разобличим 9 местни продукта в супермаркета, които трябва да избягвате на всяка цена. Ще ви обясним точно защо системата е изградена по този начин и ще ви покажем реалните алтернативи. Тези, които изпълняват точно това, което обещават. Но преди всичко, ако тази информация ви шокира, ако ви възмущава, имам нужда да направите нещо конкретно по въпроса. Натиснете бутона Hype или бутона за споделяне. Точно сега. Не просто бутона за харесване, лайк. А споделете този материал, защото алгоритъмът на платформата вижда, че това е съдържание с голямо въздействие върху хората и ще избута това видео към много повече потребители, които наистина имат нужда да си отворят очите. Всеки клик е сигнал, че истината трябва да се разпространява. Да преминем към същественото. Номер 9. Мляното говеждо месо или кайма смес с 20% мазнини от големите магазини, бюджетните марки. На етикета пише с големи букви 100% месо. И от строго юридическа гледна точка, може би са изрядни, но ето какво крият производителите. Когато сложите това месо в тигана, веднага забелязвате как всичко се превръща в супа от мазнина и подозрителна течност. Губите почти половината от първоначалното тегло поради стопяването на нискокачествени наситени мазнини. Животновът от района на Тракия ми обясни процеса много просто. В тези тарелки попадат остатъците от груба мазнина, хрущяли и отпадъци от зачистването на най-евтините парчета, които никога не биха могли да бъдат продадени като цели късове на рафта. Етикетът не лъже грубо, но крие най-важният детайл. Най-евтината кайма не представлява спестяване, а представлява купуване на красиво опаковани отпадъци. Нещо повече, за тези тарелки се използва технологията за опаковане в модифицирана атмосфера – МАП. Този ярък цвят, който свързвате с свежестта, е химическа илюзия. Ако не използваха този трик с газ, нискокачественото мляно говеждо месо щеше да има сивкав, избледнял и напълно непривлекателен нюанс, който би разкрил реалната възраст на суровината. Номер 8. Замразеното пиле в плик, налично в дисконтните вериги, като ултраикономичните продукти в Penny, Lidl или подобни на Asda марки в различните магазини. На предната страна на опаковката виждате изписано с огромни букви «Пиле, отгледано в България» или «Български продукт», придружено от щедро трибагрено знаме. Но ако обърнете тарелката или плика и погледнете с лупа миниатюрния текст на съставките, ще откриете скритото споменаване «Пиле с вода и сол» или «Продукт с добавени съставки». След готвене текстурата на това пиле става желатинова, гъбеста или изключително гумена. Хората постоянно се питат защо пилето от магазина вече няма някогашния вкуса на домашното пиле. Ето отговора. Математиката за този бизнес е напълно некоректна. Купувате 1 кг пиле, за да кажем 10 лева, но 400 грама от това тегло представляват само вода, инжектирана с полифосфати. Плащате пълната цена, но действителното месо тежи само 600 грама. Това означава, че реалната цена, съотнесена строго към сухото вещество, е огромна, много по-висока от изписаната на рафта. Тук се намесва и каналът за масиран импорт. Големите индустриални кланици от Полша, Унгария или Нидерландия доминират на този глобализиран пазар. Говорим за гигантски ферми, където в едно хале са натъпкани по 20 000 птици, имащи напълно абсурден жизнен цикъл, само 35-37 дни от излюпването до клането, благодарение на хибриди с ултрабърз растеж и концентриран фураж, за разлика от минимум 80-90 дни за едно естествено отгледано пиле. Пилето се напомпва с саламура в фабрики в рамките на Европейския съюз, замразява се, изпраща се в България и ако бъде само порционирано или преопаковано в местен логистичен център, законно получава правото да носи родни визуални елементи.
трикольорът на опаковката се превръща в обикновена стръв. Добавените фосфати действат като магнит за влагата, блокирайки водата в разрушените мускулни влакна на птицата. Тази практика директно съсипва малкото коректни български фермери, които все още се опитват да отглеждат птици по традиционен начин, с бавно растящи породи, без злоупотреба с лекарства и без машини за инжектиране. Местният производител не може да се конкурира по цена с пълното с вода пиле, идващо извън граница, и резултатът е постепенното елиминиране на чистото производство от пазара. Номер 7. Бейконът, гърдите и колбасите от стандартната гама, големите собствени марки на Carrefour, Kaufland, Auchan, Billa. Това е реалност, която след като научите, вече не можете да игнорирате. Ще я забелязвате всеки път, когато приготвяте закуска. Законодателството позволява на продуктите от преработено месо да съдържат определен процент добавена вода, без производителят да е длъжен да променя основното наименование на продукта. Очевидно, големите индустриални преработватели достигат до милиметър максимално позволения лимит, за да извлекат чиста печалба от продажбата на вода. Но основният проблем е методът на производство. Бейкон или гърди, получени чрез традиционни методи, чрез сухо зреене и студено пушене, изискват цели седмици. Свинското месо се натрива с сол и се оставя да зрее в специални камери. Процес, който извлича излишната влага и концентрира естествения аромат на мазнината и месото. За разлика от това, индустриалният бекон, този, който пълни хладилните витрини на промоционални цени, се произвежда чрез метода на масивно инжектиране. Парчето свински гърди преминава през машина с стотици игли, които вкарват принудително разтвор, състоящ се от вода, сол, течен пушек, сгъстители и фосфати, като добавките E450 и E452. Впоследствие месото се вкарва в уред, наречен тумблер, вакуумен миксер, където се върти в продължение на само 2 часа, за да абсорбират влакната бързо цялата течност, след което се замразява шоково, за да може да се нареже на тънки филийки. Традиционният продукт оставя в тигана чиста прозрачна мазнина. Продуктът от супермаркета оставя след себе си химическа пяна. Потребител, който се е отказал от индустриалните колбаси в полза на занаятчийските, описа разликата перфектно. Сякаш се връщаш назад във времето, когато храната имаше структура и реален вкус, а не консистенция на желе. Това не е просто обикновена носталгия, а е фундаменталната разлика между истинска храна и продукт на хранителното инженерство, създаден изключително за оптимизиране на маржа, на печалба на големите търговци. Номер 6. Кремвиршите от пилешко или свинско месо от изключително ефтините гами, като тези в консерви или в гигантски пластмасови опаковки в дисконтните магазини. Нека първо развенчаем какво означава всъщност терминът механично отделено месо. МОМ, защото по-голямата част от купувачите в България си нямат на представа какво ядат всъщност. МОМ не е месо в смисъла, който вие си представяте. То е паста, получена чрез смилане и прекарване под високо налягане на труповете и костите, останали след като са били отстранени всички чисти късове месо. Всичко, което не може да се продаде като цяло парче, остатъци от съединителна тъкан, сухожилия, кожа и костен мозък, се измива под налягане и се превръща в фина емулсия. Паста с фина текстура, но с изключително ниска хранителна стойност. Много от кремвиршите, продавани на безценица, съдържат до 60-70% механично отделено пилешко или свинско месо. Останалата част от състава е оформена от вода, оризово брашно или картофено нишесте за свързване, смляна свинска кожа, шнориц и колаген. Индустрията е нормализирала използването на тази паста от костни остатъци до такава степен, че широката публика дори вече не подлага на съмнение състава. Автентичните наденици и кремвирши в миналото са съдържали само чисто месо, сланина, сол, черен пипер, чесън и естествени подправки, вкарани в естествено черво. Това, което получаваме днес в замяна, е химически експеримент, пълен с мононатриев глутамат, за придаване на изкуствен вкус на една блудкава паста. Опасни отцветители и консерванти, продаван често на цени, които изобщо не отразяват реалната стойност на съставките вътре. Номер 5. Пилешкото месо, произхождащо от големите птицевъдни конгломерати в България, които използват системи за интензивно отглеждане в индустриален мащаб. Гигантските доставчици, които доставят месо за собствените марки на всички големи вериги, от Фантастико и Kaufland до Lidl. Вероятно и вие сте купували безброй пъти птиче месо, произхождащо от тези огромни производствени мрежи.
Тези конгломерати контролират масивни потоци, преработвайки милиони птици на седмица. През годините журналистически разследвания в европейския и местния агрохранителен сектор изкараха наяве сурови реалности от индустриалните ферми тип интегрирани халета, екстремна гъстота, където птиците не могат да се движат, тежки проблеми, свързани с неспазването на строгите хигиенни норми на линиите за бързо клане и случаи, в които месо, паднало от транспортните ленти, е стигало отново до опаковане поради наложената на работниците скорост на работа. Въпреки че ветеринарно-санитарните органи, БАБХ, извършват периодични контроли и налагат глоби, реалната проследимост за крайния потребител остава изключително непрозрачна. Като обикновен купувач, опциите ви са блокирани. Не можете да избегнете продуктите на проблемен преработвател само чрез смяна на магазина, защото ще намерите точно същата стока, опакована под специфичното наименование на съответния супермаркет. Принудени сте да имате сляпо доверие в една мамутова индустриална система, където акцентът се поставя върху обема и намаляването на разходите за единица, а не върху уважението към животното или гастрономическото качество на месото. Номер 4. Обезкостените пилешки гърди от стандартните гами, продавани в големи тарелки в повечето хипермаркети. Ето един биологичен феномен, за който големите магазини избягват да говорят – нарастващата честота на заболяването, известно като синдром на дървените пилешки гърди – Woody Breast. Ако някога сте купували пилешки гърди, които след готвене са имали странна текстура, изключително жилава, гумена или дори хрупка в определени части, били сте жертва на този проблем. Този синдром се появява поради напълно неестествения ритъм, в който се отглеждат птиците в модерните индустриални ферми. Индустриалните хибриди се селектират генетично, за да развият огромна мускулна маса на нивото на гърдите за рекордно време от само няколко седмици. Тъй като мускулите растат много по-бързо от мрежата от кръвоносни съдове, които трябва да ги хранят, мускулните влакна претърпяват некрози и се заменят от фиброзна съединителна тъкан и мазнини. Много вериги магазини в България се позиционират в рекламните си кампании като шампиони по качество и етика, оправдавайки по-високите цени с строги стандарти за селекция. Въпреки това, разследвания, проведени от асоциации за защита на потребителите, са доказвали многократно огромното несъответствие между изображенията на щастливи пилета от рекламите и реалността в интензивните производствени ферми, които захранват същите тези магазини. Номер 3. Продуктите от месо, продавани под марки с фиктивни имена на ферми, Нашата ферма, Бабината килерна, Български полета и Дърчка. Това е перфектният пример за манипулация чрез маркетинг в хранителната индустрия в България. Тези ферми, в техния традиционен смисъл, просто не съществуват. Те са наименования, създадени изкуствено в офисите на рекламните агенции. Звучат автентично, предизвикват вековна традиция, но са просто търговски етикети, поставени върху продукти, дошли от масивни индустриални производствени единици. Тази практика носи името farm washing, козметично разкрасяване на идентичността на фермата. Супермаркетите използват изображения на дървени огради, каруци с сено, трактори и текст местен продукт, за да задействат положителен емоционален отговор в съзнанието ви. Искате да ядете по-чисто, готови сте да платите по-висока цена, за да подкрепите българското производство, а корпорациите знаят това изключително добре. Българският потребител, лишен от ясна система за информиране, пада изключително лесно в този капан, вярвайки твърдо, че купува храна от малко земеделско сдружение в съседство. Асоциациите за защита на правата на потребителите са привличали вниманието многократно към двусмисленото етикетиране, но големите вериги отказват да направят сериозни промени, възползвайки се от законодателния вакуум, който им позволява да използват фолклорни елементи и селски изображения върху строго индустриални продукти. Номер 2. Птичето месо от внос, особено замразеното или охладеното пиле, докарано от големите кланици в Полша. Това е изключително сериозен системен проблем, който засяга периодично европейските пазари, включително и този в България. Големите търговски вериги у нас внасят масивни количества пилешко от Полша поради дъмпинговите цени, които производителите там могат да предложат. Сигналите обаче, предавани чрез системата за бързо предупреждение за храни и фуражи, RASFF на Европейския съюз, показват огромна честота на заразяване с салмонела,
при месото, произхождащо от определени големи полски износители. През последните години имаше сериозни огнища на европейско ниво с стотици потвърдени случаи на заболявания, хоспитализации и, за съжаление, дори смъртни случаи, свързани с агресивни щамове на салмонела. Това, което прави тази ситуация наистина тревожна, е откриването от страна на учените на гени за резистентност към антибиотици от последна инстанция, като колистин в бактериите, изолирани от тези партиди птиче месо. Информацията относно хранителните сигнали рядко стига до обикновения потребител на време, като партидите се изтеглят от продажба, едва след като лабораторните анализи потвърдят замърсяването. Момент, в който голяма част от продуктите вече са купени и консумирани. Система приоритизира бързия търговски поток, оставяйки тежестта на бдителността изключително върху плещите на купувача, който трябва да готви месото при изключително високи температури, за да бъде сигурен, че унищожава евентуалните патогени. Номер 1. Масовите наденици от супермаркетите, включително изключително популярните марки, рекламирани интензивно по телевизията, като любимите на българите. Тази категория предизвиква най-голямо възмущение сред тези, които анализират реалния състав на храните. Много от тези известни марки базират успеха си на колосални рекламни бюджети и на експлоатирането на носталгията по малките семейни барбекюта. Но ако прочетете внимателно списъка с съставките, ще откриете, че реалното съдържание на свинско месо едва достига минималния законов праг от 40-45%, за да може изобщо да носи наименованието наденица. В страни с ритуална кулинарна традиция, една първокласна наденица никога не пада под 70-80% чисто месо. Какво намираме в останалите 55-60% от обема на продукта в супермаркета? Отговорът е стандартен. Вода в големи количества, емулгирана свинска кожа, евтин източник на по-нискокачествени протеини, галета или текстурирана соя за обем, стабилизатори, кармин, червеният оцветител, получен от стрити насекоми, използван за маскиране на сивия цвят на състава, и огромно количество сол и подобрители на вкуса. Масовите марки продължават да продават огромни обеми, само поради инерцията на купувачите и гениалните опаковки, които използват термини като традиционна рецепта или автентичен вкус на пушено, когато в действителност вкусът се получава чрез добавяне на изкуствени аромати на пушек в състава. Защо е системата изградена по този начин? За да разберем как стигнахме до тук, трябва да погледнем суровите икономически механизми зад големите търговски вериги. Реалната производствена цена за килограм говеждо или свинско месо, отгледано правилно на пасище или в малки местни ферми с естествени фуражи, е висока. Българският фермер трябва да покрива големи разходи за храна на животните, енергия, ветеринарни услуги и лицензирано клане. Супермаркетите обаче налагат изключително ниски изкупни цени, за да си подсигурят големи маржове на печалба. Когато верига магазини купува месо от внос на изключително ниски цени от големите индустриални бази в Полша или Германия и го опакова под етикет, който загатва за местен произход, печалбата им експлодира. Освен това, навлизането на международни инвестиционни фондове в акционерния капитал на големите вериги магазини засили този натиск. Когато основната цел на един хранителен бизнес стане обслужването на масивни дългове и тримесечното максимизиране на финансовите показатели, реалното качество на продуктите на рафта е първото нещо, което се пренася в жертва. Строгите стандарти за снабдяване се изоставят тихомълком. Етикетите стават все по-размити, ясните наименования, които уточняваха фермата на произход, се заменят с общи отбелязвания като произход СА. Всичко е изчислено математически, за да се намалят производствените разходи и да се максимизира обемът, залагайки на факта, че по-голямата част от потребителите никога няма да прочетат етикета внимателно и ще продължат да купуват от удобство. Ако искате да промените нещо наистина и да защитите здравето и семейния си бюджет, реалното решение е да промените начина, по който харчите парите си. Всеки лев, който изтегляте от веригата на големите супермаркети и го насочвате към местен производител или традиционна месарница, представлява вот на недоверие към разюзданата индустриална система. Ето конкретните стъпки, които можете да предприемете. Потърсете независима местна месарница. Отидете на пазарите за селско-стопанска продукция или потърсете семейни месарници в района, в който живеете. Избягвайте напълно месото от витрините с обслужване вътре в големите хипермаркети.
тъй като те се снабдяват от същите големи индустриални източници. Когато влезете в истинска месарница, задайте на продавача или месаря един прост въпрос. От кои ферми в региона или в страната носите месото? Второ, купувайте директно от ферми и местни гастрономически обекти. Много малки ферми в България започнаха да доставят директно до вратата на потребителя чрез абонаментни системи или онлайн поръчки, селски кошници. Потърсете производители от вашия регион, които притежават признати сертификати, като сертификат за екологичен продукт, логото с зеленото листо на Европейския съюз, или които са вписани в официалните регистри на традиционни производители. Да, цената за килограм ще бъде по-висока от тази на най-евтината тарелка в супермаркета, но хранителната стойност и ефективността при готвене са напълно различни. Стигна трети. Ако сте принудени да купувате от супермаркет, избирайте умно. Има ситуации, в които нямаме достъп до традиционна месарница или сме притиснати от времето. Ако задължително трябва да купите месо от супермаркет, ориентирайте се изключително към сертифицираните премиум гами. Ето най-малко вредните опции в българската търговска мрежа в момента. Сертифицираните биоорганични гами. Търсете продуктите, на чието етикет е отпечатан кодът за органична сертификация BG Bio. Тези продукти подлежат на строг ежегоден контрол, а законодателството забранява категорично инжектирането на месото, рутинната употреба на антибиотици и храненето на животните с генетично модифицирани организми (ГМО). Премиум селекциите от месо от чистокръвни породи говеда, например мляното месо или целите късове от говеждо месо Ангус, като тези от премиум гамите в Lidl или Kaufland, които ясно посочват произхода от партньорски български ферми, където животните се отглеждат на пасище. Следващият път, когато се намирате пред хладилния рафт, откажете да бъдете повече жертва на маркетинговата манипулация. Прочетете етикета с вниманието на детектив, задавайте неудобни въпроси, търсете чистите алтернативи и гласувайте с портфейла си за чиста, безопасна и честна храна. Останете скептични пред подозрително ниските цени. Изисквайте пълна прозрачност от тези, които ви продават храната, и защитете чинията си от индустриалните фалшификати.